Здравейте, приятели! От няколко дни гледам разгорещените дебати относно заплащането на работещите в столичния автотранспорт и съм се хванал за главата колко грешни са сметките на много хора. Някои от тях са големи менеджери, други управляват бизнеси за милиони. И като казвам грешни, имам предвид тотално сбъркани, понякога направени неадекватни. Масово не се прави разлика между основна и брутна работна заплата, както и большинството от хората не се сещат, че общия разход за един работодател това всъщност е сумата от брутната заплата на един служител, плюс осигуровките, данъците, които са за сметка на работодателя и допълнителните придобивки. Какви са сметките обаче за автотранспорт? Целият им бюджет за заплати е 312 милиона лева. Работещите са около 7000 души общо. Средният годишен общ разход на човек е 44 570 лева. Разделено на 12, това е точно 3714 лева. Тези обаче 3714 лева не представляват нетната заплата на служител. Това е общия разход на работодателя. От тези пари е редно да извадим 200 лева за ваучери. На много места пише, че ваучерите били 300 лева. Не са. За храна са 200 лева максимум. Такъв е в момента. Като ги извадим тия пари, оставаме с 3514 лева. От тях 559 лева това са осигуровките и данъците платени от работодателя. И получаваме брутната заплата, която би трябвало да е около 2954 лева. В действителност най-вероятно е по-ниска. Но да приемем, че е толкова. От тях трябва да извадим още 662 лева за данъци и осигуровки, които ги плаща служителят. И тогава оставаме с една нетна заплата от 2292 лева, което е много под обявените суми от 3-4 хиляди лева на човек. Естествено, това е средна работна заплата. Извън тия грешни сметки на много хора, е важно да отбележим, че средната заплата като цяло е един много лош измерител на реалните възнаграждения. Шефът яде месо, аз ям картоф и двамата средно ядеме мусака. Обаче не е така. А, с това завършвам и трябва да изподеля все пак, че са съвсем отделни теми, защо дружества с 7000 души имат 700 души администрация, имат ли право синдикатите да блокират цяла София за почти седмица, законна ли им е стачката и дали пък не е дошло най-накрая време за приватизация. Това са все интересни въпроси, но тях ще ги разискват други хора. Хубав ден на всички, надявам се да съм ви бил поне малко полезен.